Времето е много хубаво, приятно, готинко. Караш си лекичко и се наслаждаваш на слънцето. Да, то виж как бавно разсейваш. Ама бавно се случват неща, ти като не бързаш, виж какво е приятничко си караш. Днеска, между другото, ще снимаме един много важен епизод, да знаеш. Какво направи, бе? Трепахме, бе, човек. Абе, това мистер катастрофа, гледаш да го погледнеш. Какво направи, бе? Що не внимаваш, бе, Добре ли си, бе? Добре ли си? Казах си, трябва да внимаваш. Айде, нищо няма, добре си. Айде, сега ще го качваме на какво. Айде, качвай се. Абе, фишка, бе, фишка. Затова човек не трябва да се разсейва, брат. Ще караме ли нещо до болницата да го видиме? Не знам, аз не знам какво направи. Дали не ти беше мека някоя гума ли? Не, бе, нещо ми задържа, обаче. Я слезни да видиш отзад стоповете работят ли, всичко наред ли. Това си е много опасно с пешеходците обаче. Между другото, да, чай да видим малко назад да видя. Трябва да се внимава. Охо! Какво направи, бе? Нали му каза да ходи отзад? Ох, то пак го ударихме. Значи, човек, то че го отрепахме, то ми става вече смешно. Знаеш ли, че това назад е... Знаеш ли, че това назад е една от най-честите причини за блъскане на пешеходци? На супермаркета задна и айде. Точно така. Колана си служи, не слизи повече. Са разбрали защо ти казвам, че днеска наистина ще снимаме най-важния епизод. Днеска обаче с кой заснеем епизода? Доцент Димитър Илиев, мистер Катастрофа, Филип Бричката. Държавна агенция по безопасност на движение по пътищата, Bosch Инженеринг център София, гумите Bridgestone и разбира се Most Auto. Днес ще говорим за най-уязвимите участници в движението, именно пешеходци и за всички рискове и проблеми, които са свързани с тяхното придвижване. Защото знаеш, винаги когато има удар между човек и автомобил... Ето виж сега отдясно какво става. Хоп, майката с количката. Зад автомобила. То постоянно всъщност излизат такива ситуации ежедневно. От никъде не знаеш къде ще изскочи пешеходец. Той е като малко като със зайка, не знаеш откъде ще изскочи. Между колите, от паркингите, те освен, че трябва да пресичат на пешеходна пътека, но всъщност те не знаят закон и си пресичат където си пожелаят. Затова наша работа е да ги очакваме. Наблюдението, което прави един шофьор, трябва да бъде такова, че да го очаква пешеходеца от възможни скрити места, от места, от които няма пряка видимост към тях. И винаги да подхожда с такава скорост, с която евентуално да може да спре до това място. Ами тя, особено виждам, че маневрата назад, дори вече има камери, има парктроници, обаче ако обектът е по-нисък и докато тръгнем и той, докато писне и ето, вече имаме две катастрофи, а само за 30 секунди. И обекта в повечето случаи, когато е нисък, говорим за деца. И всъщност оказва се, че ударите с пешеходци много често стават точно при излизане от супермаркет, при даване някаква маневра назад. Човек поглежда набързо в огледалата, включва задна и потегля. Между другото, в Bosch Инженеринг център София се разработва такава мултифункционална камера с Surround View система, която следи цялата обстановка около автомобила и всъщност ако има някакъв обект, било пешеходец, било велосипедист, който примерно да изскочи между автомобилите, тази система го улавя и автоматично си натиска спирачка, дори шофьора да не го е забелязал. Дори по-добро, шофьора има някакво време на реакция. Тази система действа веднага без време на реакция. Но въпреки това трябва да бъдем на щрек. Разбира се, винаги трябва да бъдем на щрек. Скоростта е основен проблем с пешеходците, както и видимостта. Правиме десен завой и виждам, че ми е малко трудно между колонката и огледалото за задно виждане има леко мъртва зона. Да, това е също така риск, който трябва да отчитаме. И винаги наблюдението трябва да става последния начин. Поглеждаме отляво на колонката, поглеждаме отдясно на колонката. Тоест, нашата задача е да обиколиме колонката и от двете страни с поглед. И винаги наблюдението трябва да става надалеч. Това, което аз опитвам да казвам. Сега доближаваме пешеходна пътека. От сега виждам тая жена, която се така приближава. Другата от другата страна, която също доближава. Следа тяхното движение отдалече, а не в последния момент да почна да се оглеждам, когато те вече са се скрили зад колонка. И най-важно, да прехвърлиме крака от гъста на спирачката, да сме приготвили вече автомобила за спиране. Това е един от много полезните съвети, което каза. И ако реално ние шофьорите се научим да правим това,
бих казал, че инцидентите с пешеходци се намаляват значително. Какво означава? Виждайки, че идва пешеходна пътека, кракът трябва да пусне гъста и да застане над педала на спирачката. Не случайно ограничението на скоростта за пешеходните пътеки е 30. Просто защото когато караш с 30, ти можеш да спреш за много по-кратък спирачен път, отколкото ако караш примерно с 50, колкото обикновено е в населените места. А какви са шансовете, ако удариме пешеходеца, както блъснахме мистер Катастрофа, с 30 км в час, 50 с 70 км в час? Какви са разликите? Това са с 70, той няма шанс вече да остане жив. Ако блъснем един пешеходец с 40 км в час, той има само 30% шанс да оцелее. Ако обаче, са забележи разликата. Ако го блъснем с 30 км в час, т.е. 10 км по-бавно караме, тогава неговите шансове за оцеляване стават 80%. Само с 10 км в час толкова огромна разлика. Точно така. И реално, Филипа, искам да ти кажа още нещо, което може би е така интересно. Винаги при удар с пешеходец, губещия е пешеходец. Защо? Защото хората сме меки създания, сме крехки създания. И един от всъщност не е един, ами най-големия страх, който аз имам като шофьор, е да не попадна в инцидент с пешеходец, защото знам, че или човека ще загине, или ще бъде тежко ранен. И точно поради тази причина изключително много се паза от такъв вид инцидент. Опитвам се да разгадая сега зад дървото, дали няма да има човек, отдалече наблюдавам напред пешеходната пътека. Някой път храстите около пешеходните пътеки не са изрязани. Дали, всеко нещо, зад което може да ми се е скрил пешеходец, аз му обръщам конкретно внимание и се почвам да се оглеждам. Добре, а понякога обаче ситуацията ни поставя в избор и трябва понякога да избереме. Изкача пешеходеца, трябва ли да го заобиколиме, да набиеме ли спирачки, да избереме ли да се удариме в друг автомобил. Тогава какво решение да вземе? Как тогава да направим толкова бързо решение и такъв бърз избор? Знаеш ли, всяка ситуация сама по себе си е различна и аз винаги избягвам да давам конкретни съвети, като ми се зададе подобен въпрос. Но има едно златно правило, което винаги важи. От двете злини по-малката трябва да избирам. Добре, а ще ми покажеш ли? Ами, зависи, надявам се днеска с теб да не попадаме в критични ситуации, за да не се налага да ти показвам. Но в края на деня ще подготвим един така типичен сценарий за ситуация с пешеходец, при която да направим това нагледяване. Има нещо, което трябва да ти кажа също така. Ако сега примерно решиш да правиш ляв завой и там на пешеходната пътека е тръгнал някой пешеходец да пресича, ти трябва да направиш 2 завъртания на главата, не едно. Защото с едно завъртане... Да, ето го типичното в момента. Въобще не забелязах майката с количката, заради колонката и огледалото. Да. И видя ли как тя като тръгна? Ако ти гледаш само в нея, веднага след нея тръгнаха още две жени да пресичат. Значи те пак ти попадат за момент в сляпото петно на колонка. Колко пъти е редно да погледна преди да предприема маневрата? Минимум 2, за да си убеден, защото ако при първото завъртане не го видиш, то при второто със сигурност вече ще забележиш присъствието на този пешеходец, ще знаеш за неговото съществуване там и няма да има критична ситуация. Доста често забелязвам, че когато спре рейса отдясно на спирката и имаме прекъсната осева линия, започваме да изпреварваме. Искаме да заобиколиме, за да не изчакаме рейс. И тогава попадаме в много неприятна ситуация. Ами да, за съжаление, както в момента има паркиран автомобил пред пешеходната пътека, той също ти го скрива, но нека се върнем за рейсовете да поговорим. Спирките за градския транспорт са едно от рисковите места за пешеходците. Не за друго, а защото има такива, които бързат, слизат от рейса и директно тръгва да пресича пред рейса, без да се замисли, че покрай него може да минава кола, ако обаче пътя го позволява. Лошото, за съжаление, е, че дори да не го позволява пътя, масово шофьорите минаваме покрай спирките за градския транспорт, докато рейсът е все още там. Сега в случая, както става тук, рейсът си има специално обособено място и ние имаме право да преминем, обаче какво бих посъветвал? С пешеходна скорост и да гледаме отдолу от предната гума напред под рейса за крачет. Защо пешеходна скорост? Защото когато караме толкова бавно, винаги ще успеем да спрем. И другото, гледайки така отдолу, това е единственото място, през което бихме могли да забележим евентуално
обувките на този, който е тръгнал да пресича. Сам забелязваш, че в една толкова гъсто населена среда, както сме в момента, от всякъде има паркирани автомобили, от всякъде има хора, които се движат по тротуари, някои пресичат неправилно, други правилно, сега един е спрял неправилно, колите влизат малко срещу нас. Нали? Работата на нас е да наблюдаваме и да се опитваме да предскажем откъде ще дойде пешеходеца, как ще стане точно ситуацията, за да можем на време да вземем мерки, да не се стига до опасни сцени. Един от големите и наболелите проблеми с пешеходците, това е на двулентовите пътища в една и съща посока. Там, когато има пешеходна пътека, един автомобил просто спира, за да даде предимство на пешеходец. Обаче човека тръгва да пресича, без да знае, че в съседната лента шофьора не го вижда и не го очаква, а той му се крие. Той реално се крие заради това, че колата, която е спряла да го пропусне, буквално го така ограничава видимостта му. Пешеходец има същия проблем. Той също не вижда автомобила пак от колата, която е спряла. И по този начин се получават много често инциденти на двулентови пътища с пешеходни пътеки. Какъв съвет обаче да дадем на всички шофьори за тези пешеходни пътеки? Какво е разстоянието по закон, което ние трябва да спазиме преди и след пешеходна пътека? При паркиране ли? Да. То трябва да е такова, че да се вижда. Защото реално, ако се изтъпаниме с една голяма кола точно пред пешеходната пътека, някой път спедитори, такива хора, които спират само за малко, нали, просто да остават някаква пратка, правят го това нещо, защото няма къде да спрат, но тези действия изключително много затрудняват другите шофьори, които се движат в платното. Виж как е спрял този автомобил в момента, товарен автомобил. Първо, той е навлезнал в платното, ние не можем да минем в момента. Второ, ако пред него решат да пресичат пешеходци, както преди малко стана, не знам дали се е видяло на камерата, ние ще ги видим буквално в последния момент. Те нас няма да ни виждат заради обема на автомобила и ние тях няма да ги виждаме заради това, че той ни ги е скрил. Всъщност едно неправилно паркиране до пешеходната пътека дори няма да разбереш, че можеш да отнемеш човешки живот просто с неправилното си паркиране. Дори да не го отнемеш, Филипе, всеки четвърти загинал по пътищата е пешеходец. Това е много голям, да, много голям проблем е това. Средно статистически по около 150 човека умират всяка година пешеходци. Другото, което е много страшно, 2000 от тях са ранени и то при удар с пешеходец. Ранените, те не са просто отраскани, те са тежки, с травми, с фрактури, с някой път черепно-мозъчни травми. Тоест, това е нали, сериозно нарушаване на здравето на един човек. И реално, ние наистина шофьорите, да, много често ми се случва да питам защо според вас стават толкова много инциденти и шофьорите започваме да нападаме, пресичат където им падне. Това е действително. Има и такива от едната страна и такива от другата, но трябва да погледнем нас себе си като шофьори, колко сме ние отговорни. Ето сега ти не го пропусна това. Пропусна го. Усети се. Мислех, че няма да го пропуснеш, но по-интересно е друго. Забележи рейса как спира на спирката. Ако сега оттам излезне някой, който бърза през предната врата. Тук ограничението ни е 50. И ние имаме право да минем покрай него. Разбираш ли? Затова трябва да се намали скоростта и да се гледа отдолу под предницата на рейса, да не излезне някой пешеходец. Искам да дам един съвет към самите пешеходци, защото те също са участници в движението, а живеят с усещането, че всичко им е позволено. Да, действително, те имат предимство върху пешеходната пътека. Но човек трябва първо да погледне.
да види колата с каква скорост идва, да прецени тази скорост, възможно ли е тия 2 тона или 3 тона или 40 тона като камиона зад нас, дали могат да спрат за това разстояние, което им остава. Нали, никой не отрича, че те имат предимство. Все пак обаче е много важно да имаме някаква комуникация, да погледнем, да помислим става ли, не става ли, видял ли ние, да потърсят зрителен контакт. Защото какво значение има дали си с предимство, като после ще лежиш по болниците или да не дава Господ да стане и най-лошото. В такива малки квартални улички, каквато сме в момента, ние винаги трябва да сме в очакване, че някой може да изскочи между колите. Още по-лошо. Може да е детенце, което е по-ниско и ние дори няма да го забележим, че е там. Затова, колеги шофьори, моля ви, в тесни улички, в квартални улички, скоростта трябва да е съобразена, както ето в момента ние се движим с Филип някъде с около 25-30 км в час максимум. Просто защото в противен случай няма да имаме дори време за реакция. Разбираш ли, ако пред нас изскочи нещо, ние няма да имаме дори време за отреагиране. Добре, всичко, което каза, ми стана ясно, обаче има един фактор, който е още по-неприятен. И това е вечерното и нощното шофиране. Те така изкачат и толкова са невидими, направо с стелт и нищо не мога да видя. Ти в последния момент фаровете светят долу ниско, когато е изправен автомобила и аз като им видя вече краката, то направо си е късно. Реално това се получава така заради дрехите, с които са облечени хората. Когато човек е облечен с тъмни дрехи, той се превръща в невидим. Наистина, той става невидим за шофьорите. Виждаме го в последните 3-4 метра, когато се разминаваме с него. А когато сложиш една светлоотразителна жилетка, например, ти виждаш човека от 150 метра. 150 метра е огромно разстояние. Имаш цялата предпоставка. В по-развитите държави абсолютно на всички детски дрежки са вградени някъде по тях светлоотразителни елементи. Да не говорим, че в чантите за училище задължително голяма част от чантите са светлоотразителни. Точно с тази цел, за да може хората да бъдат видяни отдалеч, а не в последния момент, когато вече нищо не може да направи. Значи съвета към родителите всъщност е, когато купуват дрехи на децата си, дори малко по-скъпо да е, разбира се, да изберат дреха с светлоотразител на нея. Аз бих казал не само за децата, аз бих казал за всеки колездач, това е задължително. Бих казал, че за всеки, който работи нещо навън, независимо дали е по пътищата, нещо навън, той трябва да има светлоотразителни елементи в своето облекло. И разбира се, много важно, при авария с автомобила ни, когато спукаме, например, гума, излизайки още преди да излезнем, ние трябва да сложим жилетката и тогава вече всичко друго, триъгълници и така нататък. А камо ли, ако е някъде пък е неосветено? Днеска ще ми нагледиш ли нещо да ми покажеш така интересно, да има малко адреналин, да видим нещо мистер катастрофа да свърши? Ета малко ли свърши? Ти се опита 2 пъти да го отрепаш днеска. Да, ама той не кара, само пресича неправилно. Мисля да отидем в лабораторни условия и да покажем как човек може да избере между двете злини по-малката. Ще пресъздадем една много сложна пътна ситуация, при която евентуално, надявам се, мистер катастрофа ще вземе вярното решение. Добре, а ние ще участваме ли? Точно за това се надявам да вземе вярното решение. Ама ще има риск за нас, така ли? Да, определено. Много зависи от неговото решение, а той ни е насъбрал малко. Да, и отпред го бутнахме, и отзад го бутнахме, от всякъде. И така, Филипе, разбираш по време на шофиране колко много рискове има за самите пешеходци. И колко трябва да се внимава, кой къде трябва да застане. Дори ние с теб в момента, когато пресичаме... То как се озари.
Дай да видим. Какво се прави първо при такова нещо, Мите? Трябва да се види човека наред ли е. Мистер Катастрофа, добре ли си? Всичко е наред. Пак не сме го уморили, значи. Виждаш, Филипа, от едно нищо, реално ние с теб тръгнахме да си пресичаме по пешеходната пътека и от едно нищо стана белята, но в случая, ако си спомняш от 9, докато си говорихме, ти ме попита как да приоритизираме по-малката беля. В случая мистер Катастрофа успя да избере по-малката беля, да щупи ламарините, вместо да ни блъсне нас двамата. И такова трябва да бъде действието на всеки един шофьор, но много трудно, защото истината е, че в момент на стрес, в момент на ситуация, когато пред тебе виждаш човек, ти се вглеждаш в този човек и трудно можеш да отместиш очите и да потърсиш друго решение. Може да няма кола тук, може да е празно, може просто да направиш заобикалянето, но истината, разберете хора, много е важно да изместим очите от опасността. Ако гледаме в препятствието, шанса да го блъснем става почти 100%. Ако успеем само да преместим очитките и да потърсим друго място, през което да заобиколим, тогава вече наистина. Всъщност анализа, който е, че първо е виновен този, който е паркирал. Той дори си е в къщи или е в магазина, той не знае дори какво се е случило, ще дойде след 2 часа, се качи в колата и няма да разбере какво се е случило. Втората вина е, че скоростта беше по ограничение 50 км в час. Въпреки това, мистер Катастрофа, тъй като го инсценираме, разбира се, не намали около 30 км в час пред пешеходната пътека и не беше преместил крака от гъста към спирачката. И това, че ние излезнахме без дори да се огледаме. Всъщност тук абсолютно всички имаме отговорност за това, което се случи. И ако тук имаше дете с колело на пешеходната пътека, което пресича, нямаше къде да отидем. И щеше да избере или колелото, или нас. Проблемът е, че в повечето случаи всъщност винаги го отнася пешеходец. Защото тук имаме едни смачкани ламарини, обаче ако сме ние, тогава е голям проблем. Реално всеки четвърти загинал по българските пътища е пешеходец, а до голяма степен това зависи от нас, шофьорите. Заключението е едно, и то е само и единствено едно. Трябва да внимаваме абсолютно всички, за да не даваме жертви и да имаме проблеми, защото както започна епизода с едно прекрасно, леко и спокойно шофиране, слънчево, леко ти се придремва, пуснал си късетофончето, всичко е наред и накрая може прекрасния ден да се развали за една секунда. Шофьора може да е разсеян, всички си гледаме в телефоните, което е абсолютно забранено. Не дейте дори когато пресичате да си ровите в телефона. Когато отидете да пресичате, махнете слушалките, може да идва линейка, може камион, който е 40 тона, няма как да го спреш и тогава живота си заминава. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, Safety Bridge Academy го гледайте и моля ви се изпратете го този клип на абсолютно всички близки и познати. Защото толкова да им помогнете, това ще бъде много. Аз пък искам да благодаря на Държавна агенция по безопасно движение по пътищата, Bosch Инженеринг център София, които освен, че ни подкрепят в тези епизоди, развиват и такива прекрасни технологии и нововъведения в автомобилите, които спасяват човешки живот. Разбира се, на гумите Bridgestone и на Most Auto. С гумите, за да мога да спреме, защото иначе, какво става? Още си съска. Доцент Илиев, искам обаче аз да ти покажа нещо, което мене много ме впечатли. Искам да видиш какво разстояние се премести тежката кола. Вана е над 2 тона и половина от маркера, откъдето е пешеходната пътека. Колата е на ръчна и на скорост. Искам да видиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 8 метра се е отместила колата. 8 метра. А тази е по-тежката. Значи отзад, ако имаше друга кола, щеше да има верижна катастрофа, 2-3 коли назад, камо ли ако има хора. Определено удара не беше никак лек. Дори с 50 км в час мистер Катастрофа ми почушна, че е претърпял така неприятно усещане вътре в нея. Той днеска постоянно е неприятно, като гледаме. И аз ще го блъснем напред, и аз ще го блъснем назад. А той, ако знае какво сме го приготвили за другия път. За другия път специално ли има нещо? Страшна работа. Гледайте следващия епизод.